И здравейте хора, аз съм Симон и днес ще се имаме предизвикателство, разбира се. Когато умра в играта, ще се бия по един силен шамар. В Free Fire, разбира се. А когато направя Victory Royale, видеото свършва. Нека започвам. Не може да виждате картата от лицето ви. Затова мога приветствам. Той ще пречи на други неща. Така започва, разбира се. Но се чуем дали да направя това видео. Затова се абонирайте за канала с камбанката и ще отбележа. Всека събота неделя качвам по 2 видеа. Абонирайте за канала с камбанката и оставете един мощен лайк. Защото това се заслужава. И да отбележа пак играе Battle Royale. Ако искате да играете Tank Party, Brawl Stars и други игри, пишете долу в коментарите. Много ми е лесно да направя Victory Royale. Чуди! Не. Така, продължавам. Това е късно. Ти ще се разкаже играта отново. Хора, много ви се моля, абонирайте се за канала с камбанката и оставете един мощен лайк. Така вече гледам оръжие. Добре место. Чакай, бе. Аз не съм готов, бе. То нямаше и как да го видя. Ето защо не мога да дам много силно. Гледайте той какво прави, бе. Ляля, трудно ще ми е да направя Victory Royale. Да го направя, моля ви, абонирайте се за канала. Ако не го направя, пак се абонирайте. Ако вие искате. Нека да започнем. Battle Royale. Cartel. Вие ще се абонирате ли? Добре да направим Victory. Па ще го мисля. Нека да се доближава камерата. И още нещо. За да го направя по-трудно. Когато убия, пак ще се бие шамар. До сега съм се ударил 120 пъти. Не ме питайте защо баш сега тръгнах да сливам.
Всяка събота и неделя ще... Право всеки ден има видео. Всеки ден ще има видео, хора. Всеки ден. Всеки ден ще има по едно видео. Само събота и неделя ще има по две. Я попитам... забравих. Накрая ще си чупа черепа и ще мисля какво да правя. Така ли? Ей, тук не бягай. Къде? Опа. Ти ме караш да мисля лошото ли, бе? Къде ме стреля паса той? Какво? Давай. Дай пак. Май няма да направя Victory Royale. Ама трябва да го направя, за да свърши това видео. А вие се абонирайте за канала. Вижте какво правя за вас. Само за вас. И започваме. Ако да се абонира, ще спра да качвам видео. Това започна да качвам, но ще спра. Качвах един клип, но ми хареса и спрях го. Не се чуваше гласа. Най-много тренирах за гласа. Купа каски. Като бора каски. Започваме. Battle Royale. Много Content тук. excluded. Тук да скочим. Вече не знам какво да казвам, хора. Нямам думи как. Колко добре на мен. Колко бързо се случва всичко. Някои са се качили на тавана. Някои са се качили там. Аз убих два души. За един не си бих шаман. Вече съжалявам за това предизвикателство. Хванеш ли се в хората, трябва да го изиграеш. Както се казва за старите хора. То бързо трябва да се... Бих си за думата шамара. Тя нарочно идва.
За мен стана нещо. Я не бягам. Леле, убих 3 човека. 3 шамана късли. Не прави. Къде си е? Спокойно, броя километра. 9 пъти за сега съм се ударил. Не трябваше да съм това предизвикателство баш. Ако намера помпа. Ма казаха, ако намера помпа. Чакай малко, аз с този пистол не съм силен. Айде. Като гледате няма хора, затова не ми казвайте, теб те е страх да отиваш при хората. Сега, къде е друго? Тук? Като бе. Да ви докажа, че съм бърз. Помпа! Чакай, остави на мен. Аз съм индивид. Никой не може да ме убие. Гледай, 2 кила. Не? Ти наруши ме. Дай трети път. Защото тук не ги броих. Къде ме стреляш? Не почвам да се чуя. Другия къде? След 2 шамара. Обаче ще станат още 3 шамара. Къде е това? Май ще стана от тук по-горе. Не може да ми се. Ай, това видео вече свърши. Ай, сега чекам Виктор и Рояла. Не може. И ако чуете нещо...
Защо не отиде при уни? Аз не знам това дрон какво прави. Тук е. Къде си? Така. Вижте, от играта на плаща, която развия нито един лайк за сега. Става тука. Играта ми пращат лайкове. Тука. Ето, да не ми праща. Как става тази работа? Оп, да. Човек. Ай, ще мразя такива коктейли. Ако друг не стреля. Вот, не. Но! Тук са само групичка. Ще два шамара. 3 даже. Първо нужда от хил. Да не умра в последния момент. Хора, виждате ли какво правя за вас? Нещо, което никой не може да направи. На 60 километра на хора. Тук на дъпна къде свършва зоната. Така. Бързо. Чили си? Няма. Това беше моя кил. Убия. Станаха малко хора. Нямам патрони. Какво ще правя? Бързо от някой да се вземе патрони. Бързо. Не разбирате ли, че нямам патрони? Бързо, хил. Стават 3 човека. И те са тука. И те са при мен. Газ. Спирам от тук, когато убивам с шамари, защото ми пречат. Абе, как ще спирам?
дай. Абонирайте се за канала с камбанката и оставете един мощен лайк, хора. Беше минало трудно и... Нов скин на снайпер! 16 лева. Може да правим бартери с акаунти. И чао на всички!